Здравейте, аз съм Васил Стоянов от BetaTrader. Ако си спомняте от седмичните анализи, които публикувам, имахме потенциален Head and Shoulders при валутната двойка новозеландски щатски долар. Вчера цената затвори под вратната линия, което прави фигурата валидна. Това, което искам да обърна внимание, е как може да съчетаем японските свещи с класическия технически анализ, в случая Head and Shoulders. Виждаме, че при формирането на главата имаме меч поглъщане. Тук в този случай, ако не виждаме какво се случва, както по-рано писах потенциална фигура на Head and Shoulders, ако не виждаме какво се случва, отскачането за дясното рамо, при него пак има меч поглъщане. Това в един момент виждаме интензитета и човек, който има по-агресивен стил на търгуване, може още от тук да почне да открива къси позиции с първи таргет вратната линия. Същото нещо, затваряне с меча свещ, която затваря близо до минимума си, показва, че мечата група в случай има по-голяма сила. Това не значи, че не може да видим известно покачване и тестване пак на вратната линия. В много случаите се получава така. Все пак, ако видим затваряне над нея, тогава шансовете това да не е Head and Shoulders ще нараснат и човек, който е влезнал по-рано в позиция при мечето поглъщане, ще има шанс да излезе пак на печалба. Така че, когато съчетаем японски свещи с класически фигури от технически анализ, ние получаваме много по-добра картина на пазара и може много по-добре да реагираме. Това беше краткото видео за днес. Благодаря за вниманието и успешни сделки!